Защо оставаме в ситуации, които отдавна ни нараняват? Не винаги това се случва от любов. Понякога от страх, че ако си тръгнем, ще трябва да признаем, че сме чакали на празно. Добре дошли в Психология в приказки. Някога край едно старо езеро живяла една жена. Една вечер един жабок и проговорил: един ден ще стана принц. Просто ми трябва още малко време. Жената повярвала. Взела го у дома. Грижила се за него. А жабокът всяка вечер повтарял: скоро ще се промени всичко. Когато я боляло, си казвала: още малко. Когато била самотна, си казвала: труден период е. Когато губела себе си, си казвала: един ден всичко ще има смисъл. И чакала. Минавали сезони. Къщата потъмняла. Жената спряла да пее, спряла да мечтае, спряла да усеща живота си. А жабокът стоял удобно и говорил за бъдещето. Една нощ жената седнала до езерото и разбрала нещо болезнено. Не чакала промяна. Чакала оправдание за годините, които вече била изгубила. Не жабокът я държал там, а историята. Още малко. Тогава върнала жабока обратно върху камъка. Той извикал: ами ако утре всичко се промени? Жената казала: а колко от живота си трябва да изгубя, докато чакам? И си тръгнала, защото понякога най-опасният капан не е болката, а надеждата, че ако чакаш достатъчно дълго, реалността най-после ще стане различна. Ние от Психология в приказки не разказваме приказки за деца, разказваме истини. Истини, които хората цял живот се страхуват да признаят. Линк в био.